Казвам добре дошли в моето студио на журналистката Елена Йончева и на политическия анализатор Боян Чуков. Здравейте! Добър ден! Така, да започнем от по-общата картина, от това какво се случва в сигурността в Европа. Има ли шанс и какъв е шанса европейските правителства на ниво национални държави, на ниво Европейски съюз да отговорят подобаващо на терористичните заплахи, госпожо Йончева? Подобаващо, какво означава подобаващо? Действително мерките за сигурност са засилени в големите европейски столици вследствие на терористичния акт в Берлин. Но за да може да се отговори подобаващо, трябва да се отида в корените, да се види защо това се случва и да се пресече злото, което се намира на практика в Близки изток, в Сирия, в дадения момент. В Европа могат само да се замитат последствията. Нищо друго не може да се направи като че ли на този етап, защото Ислямска държава, тя само печели от тези атентати, тъй като противопоставя обществото едно на друго. И по този начин се дава храна на всички радикално настроени елементи в Европа, които биха искали да се присъединят към различни радикални структури. Това, което се случва в момента в Сирия, как ще се отрази по-нататък на развитието на тероризма и на възможността терористите да пренесат своята дейност в Европа? Тоест, като ги бият в Сирия или в Близки изток, те ще се върнат в Европа, където определено е като че ли по-лесно да извършват своите и много по-зрелищни акции. Ами те и да не ги бият, ще се върнат, просто ще станат много повече и тогава проблемът ще стане още по-голям, защото част от тяхната стратегия е да се връщат в Европа. Така че по-добре тяхното унищожение да започне сега. Въпросът е в Европа дали е готова да поеме тази вълна от терористи, които ще нахлуят рано или късно. Европа има големи възможности, но вълната от емигранти, опасността за Европа не са самите емигранти, а ефекта, който биха те предизвикали, т.е. радикализация на едно общество, появяват на крайно десни партии и загуба на демокрация в крайна сметка. Господин Чуков, вие как оценявате шансовете на Европа да се справи с... Или поне тя, че не може всичко да... Неутрализира не може, но поне до голяма степен да бъдат неутрализирани тези терористични ядра. Европа има потенциал да се бори успешно с тероризма. Проблемът обаче е друг. Че първо, Европа вече над 20 години не може по никакъв начин да координира своите действия. Дълги години се говореше, че има обща централа в Брюксел или някъде другаде в Европа, която се занимава с тези проблеми. Не се получава. Защо? Защото специалните служби в отделните европейски страни, те нямат един и същи потенциал. Ако в дадена страна те са много мощни, в друга страна те са много слаби и практически ги няма никакви. А за да има реална координация и реален обмен на информация, трябва да има бартер. Тоест, каквото получаваш, трябва и да даваш. И не може да се окаже така, че примерно 3-4 страни ще влагат финансов ресурс в своите специални служби, а другите ще стоят от края и ще чакат да им кажат нещо по въпроса, без да имат никакъв принос. Това е първото. Второто, което е, поради това, че тероризмът е инструмент, имаме достатъчно много случаи и примери, в който, да речем, даден терорист го задържат в една страна, след това под натиска на някоя друга го освободят, тъй като той се оказва агент на специалните служби на другата страна, пък като отиде в трета страна, се оказва, че той работи за още две други специални служби и накрая отиде и извърши терористичния акт. Пак поради това, че те не са се разбрали помежду си за кого става точно дума. А възможно ли е такова разбирателство да се случва? Като знаем, че тайните служби в различните държави, освен че разбира се си сътрудничат, разбира се, се надхитрят, да. Естествено. От друга страна, специалните служби имат потенциал, но от друга страна виждате, че политическите елити в Европа те пречат на специалните служби. Ние сега говорим за бежанците. От една страна, първо, госпожа Меркел в момента, след толкова време, след толкова порази, стигна до извода, че има някаква грешка в тази политика. В същото време продължават, макар и по-тихо, да върват информации, че неправителствени организации продължават да наемат кораби, лодки, с които превозват хора от Северна Африка на европейския континент. Да не би случайно специалните служби да не го знаят това нещо. Те го знаят, но след като по политически причини техните ръководители не им дават да реагират, не се получава абсолютно нищо. Тъй като Европа, за съжаление, не можа да се превърне в един хомогенен
политически, геополитически субект. Всеки дърпа чергата към себе си и, както видяхте, поради тази причина британците излязаха от Европейския съюз, а всеки започва да се спасява в индивидуален план. Като говорим за сигурността в Европа, разбира се, и това, което се случва по целия свят, но ето как гражданите, нормалните граждани да бъдат сигурни, когато видяхме трагичния случай с убийството на руския посланик в Анкара, т.е. достатъчно високопоставено лице, което трябва да бъде максимално защитен, също се оказа жертва на атентат. И разбира се, тук спекулациите са безкрайни, кой може да стои за този атентат, като че ли най-правдоподобната хипотеза звучи така, че хората, които са поръчали този атентат, просто искаха да разбият отношенията между Турция и Русия, които напоследък се подобряват, но май това не се случва. Ето вчера се проведе тази среща в тристранния форум между външните министри на Русия, Турция и Иран. И можем и да кажем, че този атентат всъщност не успя да изпълни целите, за които беше подготвен. Да, имаше две версии. Действително, първата е, че става дума за атентатор, терорист, единак, вълк. Според мен тя е малко вероятна. Имайки предвид най-вече, че този терористичен акт се случва точно се случи в навечерието на тази тристранна среща, която е изключително важно за това какво ще се постигне в Сирия. И да се надявали, най-логичната версия, че действително хората, които стоят зад атентата, силите, които са зад този акт, най-вероятно са искали да постигнат ефекта на сваленият руски самолет ноември месец миналата година. Според мен доста наивно, защото все пак турската държава не стои за този акт и самата информация не е поднесена по този начин, че обществото да мисли в тази посок. Mm-hmm. Не знам на какво са разчитали, ако тази версия е вярна. Вие как мислите, господин Чуков? Вижте, аз имам първоначалната реакция на турското правителство. Знам това, което казаха официалните турски власти. Преди това, че аудиторията вашата, господин Волгин, е достатъчно интелигентна, просто мога да съобща някои допълнителни факти, които всеки сам може да си направи извода. Значи, извършителят на атентата на 15 юли, знаете тази година на 15 юли какво се случи в Сирия, е бил в Диарбекир. Там той е бил в състава на полицейския спецназ турски. И негов командир е Караман Сезер, който веднага след неуспешния опит за преврат е уволнен като привърженик на Фейтола Гюлен и свързан с в Турция наричана терористична група ФЕТО. Точно на 15 юли, когато има заповед всички да стоят на своите места, Мевлют Март Алтинас, който е убиецът на руския посланник, е пуснат за два дни в отпуска в Ербил, в иракски Кюрдистан. Оправдание за тази командировка е, че той трябва да посети един свой болен братовчет, който учи в училище на Фетхола Гюлен. На 15 юли той тръгва към Диарбекир. И там вече електронното прослушване, знаете, че има технически средства, с които се проверява кога работи телефона му и къде е неговия притежател. Когато пристига в Ербил, той изключва за 7 часа телефона си и той го включва едва на 16 сутринта, когато тръгва обратно да се върне на своето място. Последствие се оказва, че школата на Фетхола Гюлен е закрита по искане на МИД, поради това, че има връзки с Гюлен. На 4 октомври убиецът на руския посланник е уволнен на 4 октомври за подозрение с Фетхола Гюлен и без обяснение на 16 ноември е върнат обратно на работа. Това може да покаже само едно, че наистина първоначалната версия, че турският президент Реджеп Ердоган не е успял да прочисти турската полиция от привърженици на Фетхола Гюлен, е истина. Защото виждате, че това е направено зад гърба му, а мисля, че вече горе-долу, като човек като подреди тези факти, му става ясно, още повече, подчертавам, той е бил в Ербил. Тези, които
знаят за какво говоря, веднага ще намерят отговора от случая. Ако допуснем, че Фетулах Гюлен стои за този атентат, той какъв интерес би имал от едно подобно действие? Другата основна цел, това е турския президент. Защото турския президент, каза го и преди 1-2 дни, заедно с Владимир Путин, заедно с Доналд Тръмп, е противник на глобалния наднационален елит. И в случая това са остатъците от този елит и техните остатъци от позиции, които имат в света, които са зад гърба на цялата тази история. Как мислите, госпожа Йончева, можем ли действително да направим една такава връзка между Фетулах Гюлен и убийството на руския посланник? Ако приемам, че зад Гюлен стоят всички тези сили, които са против сегашната политика на Турция и Русия в Сирия, вероятно да. Вероятно той стои зад този атентат, директно или индиректно. Просто има в момента между Сирия и между Анкара и Москва има непублична договорка за разпределението на силите в Сирия. Турция контролира северната част на Сирия, близо до турската граница, там където са кюрските райони, и е изтеглила част от своите тези подразделения, които подкрепя, от антиправителствените сили, които се намираха в Алепо. Там останаха само тези, които не са под контрола на Ердоган основно. Много елементи от Ислямска държава и от радикално настроените ислямисти не са съгласни с тази подялба на насилите в Сирия. Можем ли да говорим тогава, че този опит за влияние върху Сирия или конкретно влияние върху Сирия, които преди имаха Съединените щати, сега много по-силните играчи на терена са Турция и Русия. И Иран, разбира се. Може така да кажем, и всъщност трябва да си спомня думите, които каза Тръмп буквално пред няколко дни, че той ще се опита да измъкне Америка от това блато, каза той. Започна да говори за зона за сигурност, нещо, което беше в речника по-скоро на Ердоган преди една година. Вероятно става дума за подялба на влияние. Не знам дали за някакъв тип федерализация на Сирия. Това ще се разбере скоро. Предполагам, се готви среща. Така в някои източници цитират Ташкент между Москва, Техеран и Анкара, техни висши представители за окончателно решаване на сирийския въпрос. Това, което беше решено, сега знаете, че в Москва се събраха не само външните министри, а и министрите на отбраната. Там, разбира се, всяка една от трите страни си има свои собствени интереси, но беше достигната договорка до основното, което беше формулирано в първа точка от споразумението между трите страни. Сирия остава в предишните си граници, т.е. териториалната цялост на Сирия да не бъде нарушена и Сирия, забележете, да остане светска държава. Това определено е победа, голяма победа, действително за държавността в тази страна и срещу всякакъв радикален ислям. Виждате, че и Турция вече може да бъде спокойна, тъй като не става дума там за създаване на някаква квази държава или за, не дай си Боже, за някаква друга държава. От друга страна, разбирате, че радикалният ислям също там няма да вирее, тъй като ще се запази светския характер на държавата. Естествено, турският министър на отбраната, така да се каже, обоцка своя ирански колега, като каза, че нали изброиха, защото, забележете, Турция вкара вече и Нусра редом с ислямска държава Даеш, но турците споменаха и Хизбула. Искат да бъде включено в тази листа, въпреки че, както знаете, само преди броени дни в правителството на Ливан вече има двама министри на Хизбула. И общо взето тази организация по никакъв начин не може да бъде изкарана от обществено-политическия живот в Ливан. Добре, обаче какво ще стане с тези организации като Нусра, като Ислямска държава, които продължават да имат своите могъщи потребители? Да, хубаво, сега може да ги изтласкат по някакъв начин от Сирия, но те след това ще се насочат на други места. Просто ще ги качат на самолет
и вероятно ще ги закарат в Афганистан, в северен Афганистан. Или в Либия, например, където те също имат силни, силни позиции. Възможно е, да. Много зависи как ще се договорят Тръмп и Путин. Дали те действително ще бъдат закарани в северен Афганистан или с тях, или ще бъдат използвани като наемни войници в някаква друга точка на, на света. Добре, вярва... В крайна сметка, само да вметна, в крайна сметка това са голяма част от тях, с хора, които да, имат така идейни подбуди, базирани на, на религията, но това са платени войници. Тоест в момента, в който се спре тяхната заплата, те просто ще се опитат да намерят някакво друго препитание. Понеже стана дума в нашия разговор, разбира се, за договорките между Владимир Путин и Доналд Тръмп, вярвате ли във възможността за едно тяхно дълготрайно сътрудничество или това е просто ситуационен момент, който и двамата имат общи цели, който обаче няма да продължи дълго? Аз вярвам, че на този етап Тръмп действително има желание за такова сътрудничество. Друг е въпросът дали реалната ситуация ще му позволи да реализира този проект. Как мислите, господин Чуков? Моето мнение е следното. Аз считам, че светът върви към регионализация. Тоест, светът върви към договорка между основните глобални фактори, кой в коя зона на света ще бъде. Америка няма вече този ресурс да обяви всяка една точка от земното кълбо за място, където има свои национални интереси. И понеже в момента американския президент иска да обнови Съединените щати и да се съсредоточи най-вече върху проблемите, които съществуват в страната му, той приема съвсем конкретни стъпки в своята външна политика. Виждате, че Русия вече отпадна като заплаха за националната сигурност на Америка. Да не забравяме, че при Обама това беше Ебола, Даеш, Ислямска държава и Русия. Сега няма такова нещо. Въпросът обаче дали военната индустрия може да си позволи да спре мироопазващите си мисии? Военната индустрия, доколкото виждам от някои назначения на Доналд Тръмп, тя също ще получи своето. И както виждате, той не случайно в своето правителство, в американското правителство, започва да слага все повече и повече олигарси. Тоест, политиците, които до този момент в Америка бяха марионетки, просто ще ги махне на тяхно място, ще сложи хората, които им плащат парите да провеждат определена политика. Така че той много умело до този момент балансира интересите на всички, така да се каже, властови и икономически центрове в Съединените щати. Доколко ще успее, вече е друг въпрос, тъй като определено има сериозни противници в Съединените щати. Доналд Тръмп, мога да ви покажа нещо много интересно. Той в момента се охранява от три частни компании, които той ги е наел, и редица хора от неговото обкръжение казват, че те ще продължат да го охраняват в момента и след като стане президент на Съединените щати. Тоест, в момента в силовите структури на Съединените щати виждаме, че има една битка между привържениците на Доналд Тръмп и съответно това, което остава, това, което започва да се разпада от периода на Барак Обама и Хилари Клинтон. Добре, много ви благодаря за този разговор. Елена Йончева и Боян Чуков.